аз съм ShadeBG и забелязах, че Станислав се е направил втори канал. И Станислав BG2. И не е зле, даже е добър, адски добър канал. Виждам, че прави различен геймплей. Minecraft, Clash Royale, хем Roblox и Driving School 2017. Единствено на кефи Driving School 2017. Ама всички други игри са си характерни, като за нов канал. Тези игри ще ми удовлетворят за около месец и половина някъде там. И може да ви допринесе към вашето занимание повече. Ако ви е скучно или нещо, отивайте в този канал или в първият му канал на Станислав, за да гледате хубавият му геймплей. Сега да започнем към оценката към клиповете. Ще изгледам един клип. Мисля да изгледам Clash Royale епизод 2. Много победи правилно. Аз съм го лайкнал. И така, здравейте, уважаеми зрители. Докъде бяхме стигнали? За оценката. Нов клип на Clash Royale. Ще играем днес за Conchest. Но... Какво да правим? Добре, тук като видях на колко са оставили главната им кола, веднага са замисли, че може би Станислав е свършил цялата работа, защото ще му дека хубаво. Нищо, ще му три краунец. Станиславе, за да не помислиш, че не съм ти сложил позитивен коментар, ето погледни, сложил съм ти. Преди малко се замислих, че защо не направиш поредица на Five Nights at Freddy? Това ще бъде много яко. Но предлагам просто. И това мисля, че ще бъде за клипа. И ето и тук е изненадата. Това ще бъде малка рекламация. Отидете в канала на Станислав и му се абонирате и лайкате клипа, така ще ви се вдигне с 50% за шанса да запечелите легендарка в Clash Royale. Това ще бъде за клипа и бай-бай!